Сега, след това нещо, което направиха вчера нашите така наречени партньори от Европейския съюз, това, което ние трябва да направим е моментално още днеска да започнем да говорим за пълен саботаж на работата на европейските институции. Тези хора са ни врагове, те не са ни съюзници. Те се гаврят с нас. Те казаха, че българският език на практика не съществува. Те обявиха нашия македонски диалект, нашите македонски диалекти, те ги обявиха за отделен език. Те поставиха под въпрос съществуването на българския народ. Какво повече трябва да има, за да се разбунтуваме по дяволите? Затова трябва да има нови избори, на тези нови избори Възраждане да стане първа политическа сила и да управлява. Защото в противен случай управляващите еничери от всички партии и техните така наречени опозиционни подлоги, те ще доубият България. Колко пъти трябва да пием вода от морето да разберем, че цялото море е солено? Колко пъти? Няма нужда. Не знам. Левски има една много хубава негова фраза в едно писмо, което пише до един негов съмишленик. Целите сме изгорели от парене и пак не сме се научили да духаме. До кога, господин Колев?